подобна петка българска, са били пренесени в град Яш, Румъния, където почивате до сега, дълбоко почитани от целия румънски народ. Още от древни времена, паметта на света петка Парангева се тача благоговейно, както в България, така и в Гърция, Сърбия и Румъния. Със страх Божим, с вяра и любов, пристъпете! Благословен е, който иде в името Господне, Бог е Господ и Исаяли! Почистява се Божията раминя вида през Витера, с тялото и кръвта Христови за прошка на греховете и вечен живот. Амин. Причистява се Божията раминя Антония, с тялото и кръвта Христови, за прошка на греховете и вечен живот. Амин. Обичам Господа, брати и сестри, днес, 14-ти, празнуваме паметта на света преподобна Петка Търновска. Освен това, днес е неделя. Празнуваме и Христовото възкресение. Освен това, днес празнуваме и паметта на сите отци от Седмия Вселенски събор. Господи си Христе Боже наш, който си носил 5 хляби, се сетил 5000. Сам благослови тие хлебове, това вино и тия ястия. И ги умножи в домовете на тези, които честват твоя празник, и благослови верните, които ще вкусват от тях. Помилуй нас, Боже, според великът си милост, молим ти се, чуй ни, помилвай. Господи, помилуй. Господи, за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение, служение, греховете, на Божите ръби, благо и вели, на Стефан, Славенко, Мяна, Вимна, Игон. Помилуй, Господи, помилуй, Данко, Яна, Рая, Любомир, Наташа. Боже, благослови неговата милост, да дойдат върху вас. Ай, там на курс, пожалуйста. Ай, там на курс, пожалуйста.